Силата на въздуха. Трето интервю от поредицата за 5 елемента. Вече сме направили с теб 2 интервюта. Силата на водата, силата на земята. Сега е време да обърнем внимание на въздуха и да ни разкажеш много повече и в детайли за този висш елемент, който изключително много влияе на нашия живот. Каква е силата на въздуха? Ако може да се каже с 2 думи, разбира се. Скъпоценни приятели, здравейте! Аз също чаках с нетърпение да дойде времето за това да се запознаем с силата на въздуха, защото, повярвайте ми, това не е просто да си разкажем нещо приятно, а това просто е денят, в който въздухът вече започва да работи по един съвсем нов начин и да изявява силата си с нас. И тази сутрин го наблюдавах, това ще ви разказа интересни неща. Овладелия 5 елемента може да мести планини. Разбира се, има и 6-ти елемент, някой ден може би ще стигнем и до него. Елементът на божествения огън или на божествената любов, който всъщност е най-голямата сила. Но сега сме на елемента въздух и неговата сила, която се вижда и от самото му име. Въздух, нещо, което дух. Въздигаш дух. Въздигащия дух. Това е духът, присъствието, духовното присъствие или светлото присъствие, или както и да го наречем, което може да те издига, да те въздига. И в него е скрита наистина невероятна сила, непозната за хората. Аз и за себе си наблюдавах се последните дни, как машинално си дишам и изобщо не се замислям за това всъщност. И се постарах така на няколко пъти, движейки се из града, на различни места, да обърна внимание на дишането. Сигурна съм, че дори само това, някакси, това насочване на вниманието към процесите, свързани с въздуха в организма, засилва въздействието на въздуха. Защото на където е вниманието ни, там е и силата ни. Защото това е една съзнателност. Нали? В йога много се говори за това. И дихателните техники, които са дадени. Тук ще говоря за практики и неща, които е дал учителя, някои от които така малко по-различно ще ги направим, по един малко по-нов начин. Но в йога наистина има много неща за въздуха, много неща има в аюрведа, знаете там дошите и вата, доша, което именно всъщност отразява елемента въздух и всичките начини, по които той въздейства върху човека. Положителни и отрицателни. Въздухът всъщност е все проникващия дух. Това е основното му свойство и качество и сила. А духът, това е любов, мъдрост и истина и всички божествени принципи, разбира се, в действие. И така както и за водата, по същия начин тези 3 основни принципа работят и чрез въздуха. Духът на любовта внася един висок порядък и свързаност, организираност и взаимодействие на въздуха. Духът на мъдростта и живота внася съзнателност и въздухът се превръща в животворящо дихание, а духът на истината внася способността на въздуха да приема жизнените програми. И наистина от днес започва един нов начин, чрез който въздухът работи и чрез който си взаимодействаме с него. Досега Божественото Слово, аз за това съм говорила и само за елемента земя и за елемента вода. Досега Божественото Слово влизаше в организмите на аватарите само чрез тези 2 елемента. Тоест, когато пием напитки различни и когато се храним, в храната ни има слово, наситена е със слово. Колко е наситена, зависи от съзнанието на всеки един човек. Аз ги виждам като едни златни символи около мене. Просто цялата мяура вече е изписана с тях слово. Това, което е казал Михаил Иванов, как учителя работеше
с нас, като са живи книги, така че в един момент ние се превърнахме в живи книги. Именно нещо такова са и аватарите. Духът не просто ни докосва, а той ни оставя отпечатък. Това са, да кажем, слово са и печатите. Слово са и различните, те са като мандали, които всъщност работят за лечение. Да кажем, съществата от ангелските иерархии и по-високите, те не работят чрез присъствие. Това са огромни същества. Чрез присъствие работят само духовете от 13-те природни царства, така наречените извънземни, които са също много добри лечители, между другото, използват различни технологии. Скоро бях в озонова камера, в която те ме поставиха. Нали, пак въздуха работи. И много други такива технически неща използват, за да подобряват здравето на човек. Те работят чрез присъствие и природните духове също работят чрез присъствие. Те просто са по-малки. Те има как да присъстват на Земята. Един ангел може да е колкото планетата Земя. Той работи чрез слово. И това слово всъщност е едни като мандали, които златната сфера. Какво е златната сфера? Именно това. Тя е живо Божие слово, което изглежда наистина като една сфера, като една мандала. Вътре в сферата има, разбира се, символи. Нали, това е словото, които работят за лечение, да кажем, на еди кой си орган или на цялото тяло, ако тя е достатъчно голяма. Но за да е толкова голяма, трябва да имаш връзка вече с дух от божествените иерархии. Да поставиш златна сфера истинска, значи истинско божествено слово на цялото физическо тяло. И така всъщност това е едно от основните тайни на елементите, че те са носители на божественото слово, въобще на словото, не само божественото, на словото. И ние се ползваме от него именно чрез тях. Чрез тях то прониква в нас. Ето какво казва учителя Бенса Доно, Елохимът Елохил, за въздуха, за неговата същност и значение. Ще си позволя да чета, просто защото това е нещо, което няма как да го преразкажа, но наистина е важно. Всяко едно изречение е важно. Въздухът е дихание на Бога. Въздухът е проникнат от любовта на Бога. Въздухът е израз на любовта на космичните сили, които стоят зад всички видими явления. Разумното начало света дава като дар за нашето повдигане въздуха. Въздухът е средата, присъща на светлината, на извисяването. Извисяването това, което казах, на аромата, на цвета, на междупланетарните вибрации. Той е пътят на общуването между небето и земята. Не е ли божествено? Просто словото на учителя е божествено. Въздухът разнася вибрациите на Словото Божие и е наситен с прана, жизнена енергия. Същината на въздуха, той е първичен елемент, който служи на човека като среда, като условие за живот. Въздухът е носител на божествени идеи, които проникват чрез дихателната система и оттам в мозъка. Знаем, че най-отровният въздух, казват, че е сутрин, след като цяла нощ си дишал в стаята, въздуха в нея вече не е много добър за дишане. И е хубаво всяка сутрин да се проветрява. И така тази сутрин и вчера и онзи ден си отварям прозореца, към 6 часа сутринта беше, отварям си прозореца и започвам да дишам. В този момент видях Словото и разбрах, че е дошъл момента и от въздуха да започнем да усвояваме Словото, което за мен, честно казано, е много голямо облегчение, защото до този момент все трябваше нещо да ям. Честно ви казвам, хайде сега, хъпни си малко хляб, хъпни си малко, пини си малко, еди какво си. Всичко това, за да влезне в Словото, нали, в организма. Докато чрез въздуха учителя казва, какво му плащаш? Какво, нали? Той просто си работи. Ние така или иначе си дишаме, постоянно си дишаме, кое значи, че много така ускорено вече нещата с изпълването ни със Слово вече ще се случват. И това, разбира се, е една огромна сила, но и призвание и мисия, защото Словото не е, примерно, ето да кажем някой от печатите. Слага ти печат
някой от елхимите ти слага печат. Какво значи той печат? Той ти поставя слово, което е негово слово, и когато има такъв печат, никой няма право да се докосне до теб. Разбирате ли? Това е много висша сила. Нали? Да имаш печат от елхим и то е такъв светъл, положителен печат. Едно казва, това е моя син. Тук никой да не пипа и никой няма право да пипа. Нали? Силата на човек не седи само в приемането на физическа храна. За да бъде силен, той трябва да знае как да използва въздуха, как да диша. А научно установено е, че дължината на живота зависи от количеството на чистия въздух. Животът се продължава и удължава чрез дишане. Храна, ако нямате достатъчно въздух, кой ви забранява да дишате? Можете да вземете колкото искате въздух. Иска ми се да кажа молитвата за въздуха, която малко я комбинирах от няколкото молитви, които са в книгата Озарения по пътя. Има няколко молитви за въздуха, има и молитва за възстановяване на озоновия слой, което също е процес свързан с въздуха. Но от тези молитви просто ги комбинирах и сега ще прочета, за да влезнем така наистина дълбоко в темата. Господи, благодарим Ти, Господи Боже наш вселюбящи. Молим Те, благослови и осветли с божественото си присъствие въздуха на планетата Земя. Нека въздухът се всепречисти и зареди с любов и благодарност, смирение и благост. О, Велики Дух на въздуха, изпрати стихията си, поносима за нас, за да прогони всяка тъмнина, слабост и болка, подчинени на Тебе от душата и телата ни. Подкрепяй ни, за да успяваме в божествената любов, мъдрост и истина. Любов и благодарност, признателност и уважение на Тебе, Дух на въздуха, Ти внасяш в нас лекота и свобода, виталност и ефирност. Ти си тъй кристален, свеж и прекрасен. Ти поддържаш живота. Господи, дай ум и разум на хората, за да се научат да пазят, уважават и се грижат за природата, за да бъде и въздухът на планетата кристално чист, здравословен и благодатен. Господи, благодарим Ти, нека бъде Твоята воля, слава Тебе. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Харум, харом, харим. Преди много време съм си казвала молитви, свързани с елементите, да кажем водата да бъде толкова хубава в чешмата ни, колкото е водата от най-чистото кристално планинско езеро. Въздухът ни да е толкова свеж и чист, какъвто е на най-чистите места в планината. Това, между другото, е една идея за молитва, която може да допълни молитвата, която току-що прочетох, защото чистотата на въздуха е абсолютен индикатор за чистотата и израстването на съзнанията. Просто връзката е абсолютно пряка. Белият дроб има връзка с човешката мисъл и това се потвърждава от историята на развитието на човешкия ум. В атлантска четвърта раса човек е бил все още недоразвит умствено. Това го казва учителя. Нали, колкото и да ми говорят хора за великите атланти, атлантите са били ниска раса с недоразвит ум. Но тогава и въздухът не е бил така чист и е бил проникнат от водни пари. Чак когато земното кълбо постепенно почва да изстива, водните пари се сгъстяват и падат в вид на дъжд. Въздухът се пречиства и тогава за първи път се явява чистото синьо небе, свободно от мъгли. Това става към края на атлантската епоха и е свързано с развитието на ума. Има причинна връзка между тези две явления – мисъл и въздух, което какво ни показва наистина това, което казах. Всъщност синьото небе се дължи на присъствието на озон в него. Озона дава този син цвят.
Озона, знаете, е форма на кислорода, 3 атома кислород, които са доста динамизирани, активни, така че той има наистина изключителни, много важни качества и мисия. Но тази взаимовръзка между съзнателността на човешките същества и въобще на съществата и чистотата на въздуха е абсолютна. И съм убедена, че човек може да живее в най-прашния град, но в дома му въздуха да бъде наистина, както в молитвата, която казах, да бъде кристално чист. Да бъде чист. Айде, кристално да не, но да бъде наистина чист. Да има вече и качествата, които са духовните качества. Защото физическото качество, което всички много ни интересува, е колко е чист въздуха, колко всички ни интересува е друг въпрос. За мен е изумително как все още хората продължават да живеят в тия градове. И аз честно, примерно, като влизам в София, така, някак си ми се свива нещо. Все едно въздуха, няма въздух. И броя дните, така, наистина силно замърсен град, но ето една приятелка ми пише, че вчера въздуха е бил еди какъв си в София, днес е чист и свеж. Как стана днес чист и свеж? Същото съм го забелязала. Когато пътуваме с Георги, почти винаги, предишния ден преди да отидем ние, духа силен вятър и понякога вали и дъжд. И когато ни отидем, въздухът е чист. Дори в София, наистина. В смисъл това много отдавна съм го забелязала, че природата се грижи за нас, за да се изпълнят молитвите ни и просто, може би, защото го заслужавам и ние много сме се грижили за природата и продължаваме да се грижим, разбира се. Въздухът е лекота, той е над нещата, едновременно с това той има свободата да прониква във всички останали елементи. И наистина, може би това го прави един от универсалните елементи, защото той присъства навсякъде. Примерно етера се съдържа във въздуха, той се съдържа може би в другите елементи, но във въздуха със сигурност. Примерно учителя казва как се степенуват сферите около Земята, от твърдата, която ние пребиваваме, водната, въздушната и вече на колко хиляди метра нагоре въздуха се разрежда и там вече има само етер. А още по-нагоре вече са огнените светове. Има и такава обвивка на Земята, която елемент огън преобладава. Другото, което е важно да се каже за въздуха, че чрез въздуха работи принципа на истината. Всъщност, всеки един елемент е един от 5 божествени принципи. Съответно, 6 елемент е принципа на най-висшия на божествената любов. Но принципа на истината работи основно чрез въздуха и се изявява чрез въздуха. Което какво означава? Че в този прекрасен календар, знаете, януари месец е месецът на истината. Виждате колко много истини излезнаха през този месец, между другото световни. Колко по-открито се говори истината. И от висшестоящи, от всякакви хора. Което е много хубаво, че нещата постепенно, някакси лъжата, лицемерието постепенно отстъпват. Тук са дадени много информация, наистина есенциална за истината, която в абсолютна степен важи за елемента въздух. Ето да кажем, дадени са животните, чрез които истината работи. Всички древни котки, почти всички дневни птици, котката, моржа, паяка. Тук ще отворя една скоба. За птиците съм говорила, че това са същества на истината, наистина, духовете на истината, большинството от тях изглеждат като птици. И това го виждам и в физиономите на хората. Виждам някой човек, той си има типична физиономия на някои от птичките. Моржа е същество на истината. Знаете ли какво прави то? Истината е студена. Наистина, когато работи истината, както и въздуха е студен,
Когато въздуха е в някакъв дисбаланс в тялото, това е едно от признаците. На човек му е постоянно студено. Това значи, че въздуха в него е в дисбаланс. Моржа е същество, значи това е дух. Ние го виждаме като животно, но всички същества, които ние виждаме като животни, горе са всъщност духове. Природни духове, които работят за специфични процеси. Моржа замразява. Какво значи замразяването? Създава студени климатични условия. И другото, което е важно за истината, да, истината ще ви направи свободни, но тя, както е последният елемент, който работи, последният принцип, който дава свободата, така и първия. Защото духовете на истината, както има такива, които дават свобода, така има и такива, които отнемат свободата. Женските принципи дават свободата, но мъжките принципи отнемат свободата. Поставят и оковите, ограниченията, така че изведнъж си казваш, да много исках да направя еди. Какво си обаче нещо те спира? Нещо, дори да не е физически, дори да е душевно, някаква нагласа в теб има, което това е някаква верига на душата, която са ти сложили ти. Си казваш, нещо ме спира, това не мога да го направя. Къде ми е волята? До вчера бях волеви човек, значи нещо на волята са ти сложили ограничения и така нататък. Моржа това прави. Паяка какво прави? Паяка е същество, което създава илюзиите. Винаги когато махам пая жени и когато ми е прозорци, вчера си измих прозорците само отвътре, отвънка, още не съм стигнала тук на това място, но винаги когато махам пая жени, това е късане на илюзии. Така че когато махам вкъщи пая жени, повярвайте ми, говоря за аватарите, това не е случайно действие, ние допринасяме за това илюзиите в света и заблудите да се намалят. Същото и за прозорците. Когато си мием прозорците, това означава, че за нас, а вероятно и за други хора, ще започне да излиза истината, дара ни на различаване да расте, ясноосъзнатостта ни да расте, ясновидството ни да расте. Така че, ето ги, буквите, цвета съответно, светло, син, индиго, благата и добродетелите на първо място, скъпоценните думи, които за всеки един период е дадено. Коя е скъпоценната дума? Скоро ме изненада вчера, всъщност, Георги беше ходил на среща с едни хора, които имат йога център. И те казаха, че след като са се запознали с календара, че ще започнат всеки ден, когато имат занятие по йога, да казват скъпоценната дума. Ясно осъзнатост. Ето сега сме в тази добродетел, работим за развиването ми. Каква е разликата? Аз писах коментар за това. Миналата година календара също работеше, но тогава просто се махаха неща, които пречеха нещото да се изяви, но не се махаха напълно. Докато сега виждам всеки един период, думата, наистина тая добродетел се развива напълно. Напълно се развива тая добродетел. Ето сега, до края на месеца ясно осъзнатост, да видим какво ще се случи. Примерно ето тук свободолюбие, когато бяхме от 4 до 12 януари, работехме с тази добродетел. Ами тогава паднаха всички тия ограничения, за които говоря. Истината наистина работи последна и тя сваля ограниченията. И така нататък. Когато беше истинност, се появи богинята Басте, тук ми се появи, работи за сетивата пък. Значи, човек няма как да има да е истинен и да разпознава истински нещата, ако сетивата му са в тази закърняла фаза, в която са в момента човешките сетива. Те просто имат толкова ограничени възможности, че нямам думи. Нали? Виждате на животните какво е дадено и какво е дадено на хората. Защо е така? Има причини и причината е пряко свързана с отношението към природата. Така че истината и въздуха са пряко свързани и много от нещата, за които сега няма да имам най-вероятно време да говоря, са всъщност написани в календара. Да, календара е наистина прекрасен източник на информация, който тепърво сега пред нас се развива колко много неща
са поместени в тези, да кажем, 12 или 13 на брой принципи, които си дава абсолютно схематично, но всъщност от тук нататък това са само едни извори на знания, на информация, които ни разкриваш, за което много благодарим. Календара, който се интересува, може да бъде разгледан на сайта и съответно който иска, нали, да си го вземе за себе си. Според мен той е валиден за цялата година. Това, че годината е започнала... Абсолютно. Значи календар е на път да се изчерпа, но смятам, че ще го преиздадем, защото до края на годината това е един пътеводител. И какво е да вървиш насляпо някъде, какво е да имаш пътеводител? Нали, това е просто... Аз наистина всеки ден си поглеждам и си прочитам. И през месеца на истината всеки път нещо различно ми светваше. Аз съм казвала, прочитам Хърватия сутринта и на вечерта чуваме новината, че президентът на Хърватия е преизбран. Прочитам Пирин и изведнъж виждам огледалата на истината, които най-вероятно са езерата, може би някакви скални образования, които се активираха в този ден и всъщност те ги използвахме за пренасочване на негативи, които иначе биха ударили и не бихме се чувствали комфортни всички ние, ако това нещо не работеше в този момент. Същите огледала, съм казвала, има на Луната, всъщност това са лунните кратери, много мощни, има ги в цялата Вселена. Това е една сила, която ако имаш възможност да я използваш, можеш да пренасочваш негативите, да ги отклоняваш. Всъщност това е функцията на Луната. Тя прави едни фокуси към Земята, едни неща ги насочва като лупи, това са буквално като едни лупи, които насочват определени процеси към дадена територия на Земята, вече зависи какви процеси са. Да кажем, за да се случи някъде пустиня, се насочва един специален лъч от Луната, и там се променя природата. И така нататък. Въобще много са интересни нещата, но просто една дума тук наистина е извор. Не само на информация, но на случване на неща, защото това е живо Божие Слово. Нали, не е голяма думата. Не е голяма, никак не е голяма думата. Защото именно Божественото Слово е, което може да прави такива неща. Прочита сутринта едно нещо и след няколко часа то се случва. Кое го прави това? Именно Словото го прави. Така че ползвайте го, но да продължим за въздуха. Да, мислих си за това не просто ежедневна, ами ежесекундна нужда от това да дишаме въздух. Какво всъщност е въздуха? Какво е този елемент? Какво представлява? Какво представлява? Чисто физически, знаете, това е смес от кислород, някъде около 20%, азот в голямата си, азот 79%, водни пари, въглероден двуокис, неон, криптон, аргон, микроби, ако нали, е чист, може и да няма, и прахови частици. Това е всъщност чисто физически. Чисто физиологично също знаем какво се случва. Всъщност, благодарение на кислорода във въздуха ние получаваме енергия, понеже всъщност чрез хемоглобина в кръвните телца, който принася кислорода до най-отдалечената клетка в тялото, се получават процеси на горене, при което се отделя всъщност жизнената енергия, което тялото по този начин чрез въздуха получава, така че всъщност ние във всеки един миг, с всяка една вдишка, получаваме една огромна вдишка енергия, от която тялото ни се ползва за физическите процеси. Жизненият елексир се намира във въздуха, светлината и водата, но трябва да знаете как да го отделите оттам. Затова е необходимо да знаете как да пиете водата, как да дишате въздуха, как да приемете светлината. Може би това е големия смисъл на тези интервюта, наистина. Да си ги припомним нещата, ако сме ги знаели някъде, да си ги кажем и чрез словото да активираме едно съзнание, една по-голяма съзнателност към работата с стихиите. Трябва да имате известни разположения за това, за да усвояваме, нали, продължава мисълта, за да се ползваме от благата им. Трябва да имате известни разположения за това. Трябва да имате известни методи и начини, защото може да пиете вода, да дишате въздух, да приемате светлина, но да имате дори обратни резултати. Ами да, ако си един неморален човек, колкото и да пиеш вода, да правиш дихателни упражнения, няма как да се ползваш от благата.
Даже обратното, ето, да имате обратни резултати. Говорила съм за колоните на здравето и първата колона на здравето, това е чистия въздух. За да е чист въздуха ни, пак казвам, това зависи от съзнанието на човек и от това доколко той е в истината. И от тук е пряката връзка между качеството на въздуха ни и нашето отношение към истината и лъжата. Така че нашия въздух е нашето отношение към всички и всичко и да се стремим да са съвършени. Имам на едно място, казвам, всичко е дишане, даване и получаване. Нали, просто това е една пулсация, един ритъм вселенски, който ето и в процеса на дишането го виждаме. Даваме, издишваме, нали, освобождаваме, съответно получаваме, приемаме, вдишаме. Така че това чисто, как да кажа, планетарно, въздухът е шестото тяло на Земята. Това е всъщност едно от телата й. Ти обвивки, за които преди малко говорих, всъщност това са различните тела на Земята. Фигурата, която символизира въздуха е октаедър. Значи тук числото 8 виждаме тая осмицата безкрайните потенциали. Няма ли въздуха безкрайните потенциали? Той е все проникващ. Той е навсякъде. Той е във всичко. Той обхваща всичко. Той е невидим и всъщност най-необходим. Без въздух това е абсолютно най-необходимия ни елемент. В същото време така скромен, така фин, така незабележим. Цвета му е светло-син, влияе пряко върху дихателна и нервна система. Дихателна и нервна система. Това е именно когато човек е неспокоен, му си казва, дишай бавно, дишай спокойно и ето как се успокоява и нервната. Въздуха е изключителни блага дава на физическото тяло, но аз съм сигурна, че това е една малка част от благата, които той може да ни донесе. Да, наистина те са непознати. Непознати са. Сега се опитвам, нали, някои неща да ги кажа, но нервна система, въздуха е движение. Това е наистина много подвижен елемент и навсякъде в тялото, където има движение, виждате нервната система, там е едно постоянно движение. И именно елемента въздух е този, който прави това движение. Съответно, дихателната пряко свързана с него. И други системи, разбира се, има, да кажем, слуха също е свързан, защото звука е едно от проявленията на въздуха. Слуховата система с нейните наистина много интересни вътрешни структури. И така че пряко, когато имаме някакъв дисбаланс, се отразява именно на тия системи и за да успокоим нещата, ще стигнем и до там. Нали, има как да се справим и Аюрведа това го описва много подробно. Знаете, аз не знам дали съм го казвала, но Аюрведа е една от библиите, които са останали от Ел Шадай. Това е един от великите Христови духове, който е работил в пета раса и е работил именно в този район. Между другото, мястото, където той е убит е едно от местата, които сега се считат за свещени, но всъщност просто хората не познават енергиите, но това е друга тема. Но той оставя Аюрведата, това познание е останало от него и там наистина много подробно са описани, много практично нещата и аз напълно така, нали, всичко, което съм чела, просто съвпада с нещата, които аз знам. Така че това си звучи напълно съвременно и много от нещата там могат да се ползват. Включително това, когато въздухът ни е, когато, нали, както там я наричат дошата, там елементите ги наричат доши, дошата вата, въздух, когато ни е вата, между другото, значи дишане, дихание в превод. Когато ни е в дисбаланс, според Аюрведа, трябва да вкараме огън и земя. Т.е. да се ползваме от благата на тези два елемента, за да се справим с, да кажем, негативното влияние на въздуха в нас, който по някакъв начин е проникнал или се е получил някакъв дисбаланс следствие на нещо. Ватата я описват как? Лека, суха, подвижна, студена, груба, остра, финна, подвижна, чиста. Тук подвижна се повтаря.
И в Аюрведа се използва и думата прана, която символизира жизненото дихание или дъхът на живота. Много пряко свързано с въздуха. Въздух, дъх на живота. Въздухът е склад на божествените енергии. Въздухът е най-големия склад, в който животът е складирал енергиите си. Значи, това е едно от наистина много големите блага. Как иначе бихме се захранвали с енергия? Откъде щяхме да я вземем тази енергия? Всичко е измислено наистина толкова съвършено. Въздухът е навсякъде, двигател на всичко, което се движи, агент на промяната, може да пречиства, да повдига. Въздухът е метафора за духа, има го навсякъде. И това кара нещата да се променят. Той променя другите елементи. Виждате, да кажем, как огън е без въздух няма как да съществува. Водата без въздух няма как да се движи. Земята без въздух би била твърде различна. И така нататък. Това всепроникване на елементите е много голяма наука. И в обученията Божествено лечение, в някои от тях бях говорила за това, как се отнасят и какво се случва, когато започнат да работят заедно отделните елементи. Пък когато са и петте, не случайно започнах с това, че който владее тая сила може да повдига планини. Наистина това е огромна, огромна сила. Защото всъщност това е живота. Той живота е съставен от тия елементи. Значи, за да ги владееш, ти трябва да владееш процесите, свързани с живота и смъртта, съответно. Това, което споменах преди малко, че го забравяме, но наблюдаването, забелязването, усещането може да бъде молитвена врата към божествената памет. И въобще някаква молитвена врата, на където несъзнанието ни наистина натам се отваря, натам словото започва да работи, натам се задвижват процеси. Така че аз ви препоръчвам от тая лекция днес, не знам колко неща ще останат, които да ползвате, но едни от нещата, които е хубаво и важно да останат като една малка практика, е именно това. Поне 2 пъти, хайде 3 пъти, хайде 1 път на ден да се сещаме за въздуха, да му благодарим и да правим няколко съзнателни дишания. Просто да го усещаме. Хайде да не са някакви дишания. Не всеки ще става йога, не всеки ще става светия, но няколко съзнателни дишания. Просто да наблюдаваме как работи тялото ни, когато вдишва и издишва. Това е, между другото, едно абсолютно начало и въведение към тая съзнателност в работата ни с въздуха. Има пречистващ ефект. Проветряваме неща, които са устарели. Като, например, отваряме сутрин прозореца или пък изсушаваме дрехи. Между другото, прането на дрехи не случайно е тая формула Елма Ива прани. Това наистина има много силно пречистващо влияние има водата, когато някаква наша дреха, да кажем, мине през водата, но и когато премине през въздуха и се изсуши, това също може да пречиства нещо в нея. Не знам дали ви се е случвало. Случвало ми се на мене. На една нова година се качих на Рилските езера. Нова година, значи беше декември и януари съответно. И се качих с много тежка хрема настинка. И се чудех, отивам на толкова студено, какво ще правя с тая хрема. Обаче там духаше доста силен вятър. И докато изкача и стигна до хижата, ме духаше този вятър. Когато стигнах в хижата, от хремата ми нямаше и помен. И си дадох сметката, че всъщност вятъра, вятъра, наистина има много силен пречистващ ефект, така както да кажем душовете с вода наистина пречистват много и финните тела на човека, в това число и физическото. По същия начин работи и въздуха. Когато ти е приятел, разбира се, ти помага за това енергийно очистване. Просто издухва излишните неща от човека. Въздухът е мъжки елемент и той управлява това, което наричат 4 вятъра. Мога да ви кажа, че те не са 4, а са 5, дори 6. И това съответства пак на 5 и всъщност 6 божествени принципи,
В формулата 4 посоки съм дала 4 от тях. Разбира се, има и 5, която просто не е включена, не е една от посоките, но това е 5-та посока, може би навътре, вътрешната посока. И има още една. Но така или иначе има 4 могъщи стихии, наречени ветрове, чрез които се изявява един от 4 принципа. И да кажем юга, южния вятър. Южния вятър какво прави? Това като принцип е принципа на доброто. За какво ни помага то? Да дават плод и да растат в моята душа добродетелите. Има го това в молитвата 4 посоки от книгата Озарение по пътя. Но този южен вятър съм го виждала. Това споменах пустините. Това е наистина сила, която носи засушаване. Въздухът е жизненият дух, който минава през всички неща, дава живот на всички неща, движи и изпълва всички неща. Еврейските лекари го описват не като елемент, а като среда или лепило, което свързва всичко. За какво работи въздуха? Какво конкретно допринася? Освен дишането, аз вече споменах няколко неща. Казахме за пречистване на физическото, на енергийните тела, за внасяне на нови програми елемента чрез Божието Слово. Тази сутрин ми го казаха и за да ми го кажат, явно е дошъл момента това да се случва. Внася едно особено веселие и лекота от човек. Свежест и оптимизъм. И наистина хората на въздуха, в които преобладава този елемент, въздушните знаци ги наричат в астрологията, въобще въздушните хора са като цяло оптимисти. Идеалисти, оптимисти. Но да, това го дава въздуха. Лекота, веселие, свежест, оптимизъм. Каквото е значението на въздуха за природата, такова е и за организма. Тук следва един цитат, може би от учителя. Въздухът е трансформатор на слънчевите лъчи. Да, от него е, както и влагата. Иначе слънчевата светлина и топлина, които идват към Земята, биха изгорили всичко на нея. Всъщност, тук е мястото да спомена за озона. Знаете, озоновия слой, ако наистина го нямаше, тук трябва да отбележа така с задоволство, че преди години се молихме за озоновия слой над Антарктида, след което четох, че действително той е започнал да се възстановява. Но ако го нямаше него, просто тези лъчения към Земята, колкото и да ги филтрира Луната и да ги насочва, все пак някаква част от тях стигат и озоновия слой помага именно за това. Между другото, свойствата на озона са невероятни, наистина невероятни. Смята се, че той е най-силният бактерицид, вирусоцид. Той буквално изгаря прахови частици. Всъщност той е, който пречиства въздуха. Разбира се, духчетата, които работят чрез него. Пречиства въздуха от прахови частици, от бактерии в него и така нататък. И озоновата камера, за която ви споменах, мисля, че има и физически такива неща, които хората са изобретили вече, но извънземните ги ползват тия технологии. В един момент идва да ти помогнат и това е една терапия за кожата, за лимфата, защото всъщност когато се излъчва озон и кислород повече около теб, тогава се засилват много процесите с лимфата. През кожата минава някаква част от този озон, от кислорода и просто това е една много мощна активация цялостно на организма, на имунната система и така нататък. Така че озона е едно велико чудо за мене, което съществата са сътворили. Както всичко, просто всичко, което са направили е наистина едно великолепие, на което не спирам да се възхищавам. Въздухът работи за лечение и за духовно повдигане, именно чрез словото, за духовно повдигане, чрез програмите, които са в него. Какви са симптомите в тялото ни, пък и във всичките ни тела, когато въздухът в нас е в дисбаланс?
Да, аз споменах за това, че Аюрведа много подробно описва нещата. Когато въздухът е в дисбаланс, едно от нещата е сухотата. Сухота на кожата, сухота на косата. Вече, ако сухотата е в по-важни органи, нали, това не е никак приятно. Другото нещо е студенината. Студени крайници или студенина в някой орган или нещо. Другото са болки в стави, в мускули, крампи на мускули. Нещо интересно, запек. Констипацията също се свързва с дисбаланс на въздуха. Също психическите, да ги кажем, усещания, които не са положителни, като безпокойство, страх, тревожност, нарушение на съня, също подуването на корема, газовете в червата. Всичко това са индикации, че въздухът в този организъм е излезнал от баланс. Сега, от какво излиза от баланс? На първо място, нарушаване на истината. Не случайно, нали? Реално, чрез въздуха работят най-силно духовете на истината. И когато ние нарушим истината, те пряко ни дават ответ, дават ни отговор. Да кажем, излъжем за нещо и хоп, кажа си какво стана сега тук. Дали нещо ми стана на кожата, стана ми много суха, почна да се лющи или не знам какво. Просто има пряка връзка. Така че това е основното нещо, заради което въздухът в тялото на човек излиза от баланс. Има и второстепенни неща, които също обаче са важни. Цигарите. Значи не дишаш чист хубав въздух, божествен въздух, който е създал, а дишаш, да кажем, цигарен дим, цигарите, кафе, алкохол, неправилно хранене. Когато сме подложени на студени атмосферни влияния, на течения, на много силен и продължителен вятър, всичко това, нали, няма начин да не се отрази. Също прекомерното движение, особено за въздушните хора, които и без това въздуха им е повече. Ако те твърде много пътуват, особено с кола, като се пътува, там допълнително се получава и дисбаланс на магнетизъм и електричество в тялото. Но това също е пряко свързано с въздуха. Магнетизъм и електричеството също отразяват неща, свързани с въздуха. Прекомерното движение, включително спорт. Заради това спорта трябва да се подбере, нали, наистина според човека. Не може да сега всички спортуват еди какво си, да и аз ще спортувам, а пък твоята конституция, тя просто за теб това нещо не е подходящо. Да кажем, човек, който е зиморничав и такъв, решава, че ще ходи на плуване и ходи на студения басейн. Не е за него, просто това нещо не е за него и така нататък. Просто с нищо не трябва да се прекалява. Просто въздуха е свързан с движението и прекомерното движение го засилва в тялото. Също шума, пряко връзка звука и въздуха, казахме, имат, което действа по някакъв начин именно на нервната система, пряко свързана с въздуха, също стреса и не на последно място. Твърде многото говорене. Въздушните хора обикновено говорят много. Често има какво да кажат, нали, защото те са обикновено и доста интелигентни хора. Те са така мисловен, интелектуален тип. И разбира се, има какво да кажат, но пак казвам, при разстройство на въздуха, дисбаланс, вече в един момент това говорене се получава, нали, идва вече в повече. Т.е. това вече е порок. Така че, когато човек говори повече, някакси явно това активира в него въздуха и някакви процеси с въздуха се задвижват, така че той е възможно дори да излезе от баланс. Как да го балансираме? Да кажем, студено ни е, значи вкарваме огън, вкарваме земя. Тоест, какво значи вкарваме земя? Земята в Аюрведа се счита, че най-силно дисциплинира въздуха. Тоест, когато той е в дисбаланс, има силата, този елемент, когато го използваме, да върне в баланс нещата, свързани с въздуха. Но и огъня, ето да кажем, ако ни е студено, значи нещо е настинало, значи трябва да затоплим, значи трябва да се храним не само чисто физически, да кажем някакъв топъл компрес или просто, нали, да е по-топличко в стаята.
Но и да се ползваме от храна, която има по-затопляща функция, да кажем, чайчета, нещо затоплящо, джинджифил и така нататък. Това си го има в аюрведа, не съм аз, която сега ще го въвеждам, но наистина е доста полезно знание аюрведата, как точно да балансираме елементите. Когато те са в абсолютен баланс, тези 5 елемента, или поне въздуха е в баланс в нашия организъм, какви добродетелства, какви качества ни дава той? Това наистина е много, много важен въпрос. За мен е фундаментален, защото науката за добродетелите е науката за човешката еволюция. В календара част от добродетелите са дадени, най-важните: будност, свободолюбие, истинност, себепознание, ясна осъзнатост, които за даден период от месеца казваме като формула, като скъпоценна дума, така че да работим за подсилването на тази добродетел у нас. Но за много други неща, които могат да се кажат, които всъщност въздуха помага на човек да се развият тези качества и добродетели от него. Какви са тези качества? Лекота, отговорност, истинност, виталност, ефирност, комуникативност, спонтанност, свобода, себепознание, ясна осъзнатост, ги казах, иновативност също така. Обикновено въздушните хора са доста отворени, възприемчиви на идеи, като едни антенки са някакси устроени мозъците им. Те възприемат, може би, най-лесно от всички останали идеите. Така много се палят обикновено, нали, от всяка една идея. Много са така ентусиазирани, като цяло имат голям ентусиазъм. И съответно обичат такива иновативни неща и да ги прилагат доколкото могат, макар че обикновено те не са точно по приложението. И това е, нали, да кажем, един от кусурите на тези хора. Разчитат на ума, на интелекта, имат много идеи, много лесно правят контакти, много бързо се запознават с хора, много така, нали, комуникативни, се общуват, интересуват се от много неща, богато въображение, бързо обработват информация, лесно я изразяват в думи. Въобще това, което, да кажем, са близнаци, един от типичните въздушни знаци, нали, тази комуникативност, способност да се обличат в думи нещата, дошли като идеи и въобще. Но разбира се, тук също може да се говори за дисбаланс, защото прекалената словохотливост в един момент може да се превърне в, да кажем, прекаляване с говоренето. Въздушните хора не винаги знаят кога да спрат да говорят, могат да прекъсват дори. Обикновено, когато има дисбаланс, може да са нетърпеливи, отекчават се, губят интерес. Значи пали, за момент идва идеята, вау, колко интересно. И в следващия момент вече на друга тема ти говори. Аз съм познавала един такъв човек, просто той ми е като един еталон за типичен такъв човек в дисбаланс. Нали? И след това сме на друга тема и на друга тема и ти просто го слушаш и не можеш да разбереш. Аз съм човек практичен, който идеите винаги съм се стремяла да ги направя на дело. Нали? Отгоре като цяло не дават толкова много идеи. Отгоре ти дават идеи, когато е дошло времето да ги направиш. Поне при мен е така. Е така просто. Някакви идеи, за които, нали, или понякога идват, защото словото започва да работи, за да се случи това нещо. Но то не винаги се случва веднага. Обикновено даже не се случва веднага. А просто идеята е като една начална спирка за това да се случат нещата в материята. Обикновено, нали, това може да отнеме дни, може да отнеме месеци, повече време, докато се материализира тази идея. И точно този път до материализиране на идеята въздушните хора често не могат да го изминат. Понякога са разпръснати, объркани, нерешителни. Много неща се занимават без да са овладели нито едно от тях така в дълбочина.
също са много в мислите, постоянно мислят, обмислят това, онова, което им така, човек просто няма спокойствие, което постоянно някакви мисли са ти в главата. Разпиляност на мислите, липса на последователност и дисциплина, невъзможност за установяване на рутина, нереалистични и идеалистични очаквания и нагласи. Всичко това са въздух, излезнал от баланс. Баланс, да. Винаги, когато говорим за въздух, аз си представям в ума един кристален, чист, планински, задължително въздух. Това ли е най-добрият въздух за дишане? Тоест, ако не сме в планината и не дишаме този кристален, чист, планински въздух, можем ли в равнината, примерно, или на други места, пак да се чувстваме добре? Да, благодаря ти за този въпрос, защото наистина това е една от нещата, които съм си мислила, че ще говоря и ти ми отгатваш нещата. Защото въздухът, качеството на въздуха зависи от съзнанието на хората, които са на съответното място. Един е въздуха в пустинята, друг е в планината, третия е на морски бяг, четвъртия е в равнината, петия на Антарктида и така нататък. И всичко това е според съзнанието на хората, които обитават това място. Съответно, чисто духовно, въздуха на различните тези места работи за различни духовни процеси в човека. Равнинният въздух въздейства на първата чакра. Забележете връзката. В равнината хората се занимават с земеделие, там връзката им с земята е твърде силна, а първа чакра е именно това, връзката с земята. Морския въздух работи от втора до четвърта чакра. И забележете как на морето. Да кажем, на морето при много от хората се засилва сексуалността. При други се засилва емоционалността. Нали? Някакси са чувстват се по-свободни. Засилва се комуникацията. Пета чакра. Значи, повече приятели, склонен си да излизаш, да ходиш, да комуникираш, да общуваш. Просто си отворен за всичко това. И там цялата природа, не само въздуха, но въздуха като абсолютен всепроникващ елемент, нали, има абсолютно въздействие върху човека. И много интересно как тихо и неусетно работи и хората не си дават сметка. И така, а в планината, колкото по-високо е, съответно се сменят качествата му, но от вече шеста чакра нагоре и високите чакри, това вече с тези нива и за отключване на специфични процеси, свързани с тези нива, високите, работи планинския въздух, защото той пряко въздейства върху тези чакри. Но въздуха може да работи и разрушително, защото той може да е носител и на негативни програми, и на негативно слово, и на замърсяване, и на създаване на дисбаланс в чакрите. Отиваш на морето и изведнъж какво ти си става. Разбирате ли? Просто всичко е според съзнанието на всеки един човек. Каквото си е послал, на това ляга. Георги в последната беседа каза нещо, което по повод разрушителната сила на въздуха. Тук трябва да споменем и вятъра, разбира се, урагани, ветрове, торнадата, цунамита и не знам какви. Всичко това всъщност е разрушителната сила на въздуха. Георги в Божествения план, мисля, че беше, каза, ще има въздух, но няма да става за дишане. Какво значи това? Това, което сега казах, че в него може да има и не толкова положителни елементи. Но е уникално как за всеки човек нещата се правят по специфичен начин. Наистина. Ето, един е въздуха тук за нас, в това помещение, в съседното помещение е съвсем друг. Просто нещата са, духа прави всичко според съзнанието. Духовете на въздуха са съответно тези, които задвижват всички тези процеси. Има си, най-общо се казват селфи, както по телефоните селфите. Има духове на ветровете, духове, които отговарят за движенията на въздуха, различните движения, отговарят за пречистването, за състава му. Въобще за всеки един процес, свързан с въздуха, си има иерархии, които работят и задвижват тези процеси. Колкото по-мощни са тия процеси, толкова по-големи са тия духове.
Едни са малките феички, да кажем, които работят с въздуха и, да кажем, го правят по-озониран или по-не знам какъв, или по-ароматен. Това също е една от функциите му. Аромата. Даже учител ми се казва да си представяме различни аромати. Не е случайно във всички медитации говоря за въздуха, че има аромат на еди какво си. Това никак не е случайно. Просто аромата на въздуха носи една от големите му тайни и сили. Защото това не е вече просто въздух, а е свойство, което това растение като слово носи. Да кажем, аромат на рози се носи във въздуха. Розата е божествената любов. Значи се задвижват процеси чрез въздуха, свързани с божествената любов. Чрез въздуха природата също учи човека. От раждането до последния миг на земния живот ние дишаме. Не само ние, но всяко същество трябва да диша. Дишат и растенията, не само съществата, които имат бели дробове. При дишането съществата влизат във връзка не само с въздуха като нещо материално, но и с духовното, с божествената мисъл, които се съдържат във въздуха. Така ние постепенно правим крачка напред в нашето развитие. Постепенно и неусетно, разбира се. И това е великото. Постепенно и неусетно. Така, и още едно от учителя за певците. Добрите певци винаги дълги години са правили дихателни упражнения. Те минават цяла школа за целта. Това съм свидетел, съм минавала през обучения, свързани с пеенето. Наистина, базисното обучение е как да дишаме. Защото няма как да имаш дълъг, да изпяваш една музикална фраза, ако ти нямаш правилното дишане. И отворени бели дробове съответно. Тия, които са доловили тайната на правилното дишане, правят чудни постижения в гласа си. Той става музикален, приятен, не само при пеене, но и при говор. За развитието на гласа човек при едни дихателни упражнения ще увеличи времето на задържането на въздуха, а при други ще удължи времето на издишване. Ето тук може би е момента да изпея част от една песничка, която е точно за дишането. И тя се казва "Дишай дълбоко с весело сърце". Просто при пеенето много ясно се вижда човек, който е работил с дишането, той може да пее. Той има дълъг дъх. Съответно може до край да изкара музикалната фраза. Аз споменах, че въздуха внася веселие и може би тая песничка има точно това предназначение, защото тя звучи като детска весела песничка, както много от песните на учителя звучат като детски песнички, но всъщност това е огромна дълбочина и огромна сила. Дишай дълбоко с весело сърце и на живота радвай се, дете. Дишай дълбоко с весело сърце и на живота радвай се, дете. Въздухът е жива сила винаги за нас. Дишай, дишай и пак дишай, дишай да си здрав. Кога дълбоко дишаш, дете, тялото ти изправено да е. Кога дълбоко дишаш, дете, тялото ти изправено да е. И така нататък. Много сладка песничка, намерете я. Може да научите ни децата си да я пеят, но и вие да я научите. Но какво? Ораторите също е много важно да си владеят дъха, както и певците. И това е един от тренингите, които човек може да използва като дихателна практика. Да кажем, да тренираш някаква фраза, накрая ще направим една молитва от известните молитви, точно по този начин, казвайки фраза, след всяко вдишване, издишване, части от молитвата. Ето сега, дишай Значи какво правя аз? Поемам въздух, дишай дълбоко с весело сърце и изпявам цялата фраза. През това време аз не дишам. Въздуха е в мен. Ето защо пеенето е нещо много полезно. Защото докато въздуха е в мен, една от тайните на дългия живот е наистина задържането. Колкото повече успяваш да задържаш въздух, толкова повече се ползваш от благата му. Ще чета от учител, има много неща по тая тема.
И значи, докато говоря, аз по същия начин. Ето, говоренето, това е една от големите ползи на говоренето пък. Значи, докато аз изговарям дадено нещо, през това време аз си задържам дишането, аз не поемам на ново въздух. Въздухът е в мен и той работи. И това нещо човек, ако съзнателно го така практикува, наистина може да даде много добри резултати. Продължаваме с цитати от учителя. Какво е дишането? Дишането е свещено действие, диалог между човека и Бога. Усвояването на правилното дишане е от голямо значение за събуждането на вътрешния човек, човека на състраданието, милостта, жертвата, брата на всички същества. Дишането е равностойно на възприемането на силата на въздуха. Щом въздухът е символ на духовното, на диханието, на безграничния, то тогава може да се каже, че дишането е възприемането на една духовна власт. Чрез дълбокото дишане въздухът прокарва нови пътища във вътрешния живот на човека. Когато практикува дълбоко дишане, наистина стига благодарение на всички тези положителни елементи, които навлизат в тялото му, идва един момент, който той може да се ползва все повече от тия блага. Пак казвам, ето днес Словото, Божественото Слово не е работило чрез елемента въздух, но ето идва този момент, така че всяка една вдишка реално да ни носи тази наистина велика полза. При дълбокото дишане е за мен като една практика, като една тренировка, за да стигнеш до този момент да усвояваш по този начин въздуха, да усвояваш Словото. Йогите минават през една много дълга тренировка. Правят дълбоки вдишвания, сани, неща, които да стимулират някакси този процес. Но без моралния елемент. А при нас какво е? При нас основното е моралния елемент. Да кажем, аз дихателни практики съм правила на времето, като съм ходила на йога, или пък като съм играла паневритми, или като в планината, като отидеш, това е една от големите хубави неща на планината, че докато катериш един връх, ти дишаш много интензивно, много силно насищане с въздух. Между другото, тази сутрин, като дишах така интензивно и дълбоко, съзнателно се стремях с казване на молитви и неща, забелязах след това как ми е свежо. Все едно съм била на някъде на някой връх или нещо. Просто една свежест в тялото, която като една лека хладина някак се усещам, което за мен е много хубаво, защото аз по принцип съм много огнена. И тая лека хладина и свежест и така едно хубаво чувство, веселието дойде явно и целият ден ми е много весело и оптимистично. Нямам притеснения и неща и въобще много е приятно. Така, за всичко това може да ни помогне дишането, но пак казвам, това е една тренировка. Най-основно и важно е морала на човек. Защото хора, които... с Георги не сме хора, които практикуват супер интензивно, правилно и дълбоко дишане. Но въпреки това, ето пак казвам, идва момента да се ползваме от благата на дишането. Така че дишам леко, спокойно, но през това време въздуха си върши неговата работа. Но така или иначе, въздуха ни помага наистина чрез елементите, които се съдържат, да стигаме до едни по-правилни, съзнателни, да сме по-съзнателни, да имаме по-правилни, изчистени решения, да имаме по-високи цели, избори, правилни и така нататък. Докато плиткото дишане обратно, макар че тук мога да вметна и за плиткото дишане още нещо, но като цяло се счита, че плиткото дишане е когато човек диша само с горната част на белия дроб, което е масово при хората. Между другото, мъжете и жените дишат по различен начин, Но пак казвам, пеенето е нещо, което развива белия дроб, диафрагмата, тя е много по-гъвкава, по-еластична, съответно много по-лесно, с по-минимално усилие белият дроб се пълни с въздух. При плиткото дишане човек взима решения, свързани с земното мислене. Какво друго има тук от учителя? Приемането на въздух през лявата ноздра е в пряка връзка с развитието на сърцето. Значи, знаете в йога или не знаете, но там има едно дишане, не си спомням как се казва, което учителя също го е възприел и го дава, наистина много го препоръчва, защото това е в молитвата озарение, която я нямаме в книгата, но много я харесвам тая молитва.
защото тя помага и за ясновидската дарба, и за подобряване на зрението, и за балансиране цялостно на организма. Когато ляво и дясно, мъжко и женско не са в баланс и така нататък, тая молитва помага и за това. Именно за това помага и това дишане, което е лява ноздра. Развива се сърцето, значи развива се магнетизма от човека. А когато се вдиша през дясната ноздра, е развитие на ума, дава развитие на ума. И общо взето в това дишане се редуват. Приемаш въздух от едната ноздра, запусваш другата, след това издишваш през другата, отново вдишваш и така редуваш. Много полезно. Какво друго от учителя? Всъщност и препоръки на правилното дишане. За правилно дишане какво разбираме? Под правилно дишане се разбира човек да почерпи всичката енергия, която се съдържа във въздуха. При дишането трябва да спазваме следното правило – да обичаме въздуха и да му се радваме. И ако при дишането ние се докоснем и приемем любовта, която е зад въздуха, тогава ние сме дишали добре. Да се възприема въздуха с благодарност и със съзнание, че всичко в природата е потопено в любовта на безграничния, създава благоприятни условия за проявлението на божествената любов от човека. Правилното дишане зависи от количеството на приетия въздух и от времето на задържането му. Колкото повече човек задържа въздух в дробовете си, толкова е по-силен. Някои адепти могат да задържат въздуха до половин час. Ако искате да бъдете търпеливи, ще трябва да се научите да задържате въздуха по-дълго време. Какво значи това задържане? Вдишвам, задържам. Може човек да си брои. Има ритмично дишане. Примерно за 13 секунди вдишвам, за 13 секунди задържам и още 13. Примерно броим до 13. Вдишвам, броя до 13. Задържам 13, броя и издишвам, пак броя до 13. Като при издишването е доста важно човек да се стреми да издиша наистина. Говоря за дълбокото дишане. Макар че това да остане някаква част от въздуха в белия дроб си има своето значение и е полезно в някаква степен, защото всъщност това е начин той е топъл въздух да остане. Така че новия, ако е студен, да няма едно охлаждане на белия дроб. Когато се приема нов и студен въздух. Значи, колкото повече човек задържа въздух в дробовете си, толкова е по-силен. И развива търпението. Значи, когато задържаме въздух, се учим на търпение, развиваме търпеливост. Важното е, че дробовете приемат праната от въздуха най-добре сутрин. И когато тя бъде усвоена, веднага се разпространява по цялото тяло и внася сила, живот, здраве и обнова. При издишване не трябва да се оставя в белите дробове въздух. Ето, това го казва. Трябва да се стремим за това, но наистина при това несъзнателно дишане, което си имаме, трудна работа, винаги остава малко, но пак казвам, все пак не е чак толкова фатално, защото си има своето значение. Всички болести се дължат на това, че човек оставя голямо количество въздух в белите си дробове при издишването. Това е мръсен въздух, използван. Наситенски въглероден двуокис. Много пъти въздухът влиза и излиза, без да възприемем божествения живот, който е в него, или пък усвояваме съвсем малка част. Нека въздухът да се задържи в гърдите толкова време, колкото да се извлече божествения живот от него. Задържането на въздуха трябва да става постепенно, като нараства равномерно. Постепенност. Днеска да кажем 13 минути правя, да кажем 3 дълбоки вдишвания и издишвания с интервал между тях с задържане. Днеска правя 13 секунди. Броя до 13, това, което казах. Утре ще направя 15 секунди. И така постепенно нарастваме този интервал, за това тук става дума. Постепенност, както всичко в природата, трябва да има постепенност. Като стане от сън, здравият човек веднага отваря прозореца на стаята си да поеме чист въздух. Това беше изречението, което ме вдъхнови тия 3 дни да си отварям, да си проветрявам. Макар че навън е хладно, наистина, е зима, но
тая свежа си и сила, която добиваш от няколкото минутки на свеж въздух, е нещо несравнимо. Нали? Има начин как да се отопли стаята и така нататък, не е толкова фатално. Значи да поеме чист въздух. Той чувства нужда от чист въздух, да отвори прозореца на стаята си. Не го разбирайте само в буквалния смисъл. Всяко дълбоко приемане на въздух означава отваряне на прозорците на дробовете. Човек трябва да вдишва и издишва въздуха през носа, а не през устата. Дихателните упражнения трябва да се прилагат целогодишно, но не бива в никакъв начин да се пропуска пролетта, когато въздухът е особено богат на животворната сила прана. Използвайте ранните утринни разходки, когато въздухът е пълен жизнена енергия. Като мислите за благоуханието, ще извличате от въздуха друг род енергии. Ако приемеш въздух, а в умът ти са се насъдили отрицателни мисли, тровиш себе си. Всяко неразположение, лошо чувство, желание или постъпка разстройва дишането, изгубва се интимния момент с божествените блага, които проникват въздуха. Не е ли прекрасно? Аз просто се постарах да събера всичко есенциално, което учителя е дал. Той много е дал за дишането. Има наистина много. Извадих цитати, които според мен са наистина много ключови и важни. И се надявам за всички, които ще чуят интервюто, поне някои от нещата така да започнат да ползват, да прилагат. Това наистина е най-важното. И следват практиките за съзнателно дишане, които ще направим. Сега, приятели, да се опитаме да се свържим наистина с въздуха чрез две практики, които са дихателни практики, които съчетават елементи на молитва и на медитация, така че да пробваме нещата. Всичко, за което си говорихме, е да видим на практика как работи. Първата практика за съзнателно дишане използваме следното нещо. Вдишваме и казваме следните думи. Божествената любов иде, Божественото слово иде, Божественият живот иде. Сега само ще ги изчета и ще го направим след това. Значи, вдишваме и казваме тези три формули. Божествената любов, Божественото слово и Божественият живот иде. При задържане на въздуха изговаряме мислено следните думи. Божествената любов е в мен, Божественото слово е в мен, Божественият живот е в мен. И при издишване изговаряме следните думи. Господи, благодаря ти, слава Тебе. Тук учителя дава, просто аз малко ги промених. Има неща, които той е дал в това упражнение. При вдишване той дава благодаря ти, Господи, че мога да приема чистия въздух, който си вложил в живота си. Това, в който си вложил живота си при вдишване. При задържане казва фразата, да казваме фразата този божествен живот, който съм приел с въздуха, прониква в целия ми организъм, отива до всичките ми органи, навсякъде внася здраве, сила и живот. А при издишване благодарим и казваме, Господи, благодаря ти, че приемам Твоята любов заедно с въздуха. Малко са дълги и да ви кажа честно, като за начало, малко е трудно човек едновременно хем да си наблюдава дишането, хем да брои, хем да мисли за фрази. Заради това мисля, че с по-кратки фрази е полезно, а пък и те наистина са много есенциални и много важни и силни. Така че нека сега да си представим, че сме въздух, намираме се на най-чистото и светло място, огрято от слънчевите лъчи, високо в планината. И ставаме едно с въздуха, усещане за лекота, за свежест, ефирност, виталност и свобода. И наблюдаваме как вдишваме. Наблюдаваме въздуха около нас.
И ако можем, виждаме праната в него като малки сини сферички, които със всеки наш дъх преминават в тялото ни. Вдишваме и през това време на ум си казваме фразите: Божествената любов иде, Божественото слово иде, Божественият живот иде. След това, като задържаме, казваме същото, но са в нас. Вдишваме: Божествената любов иде, Божественото слово иде, Божественият живот иде. И задържаме: Божествената любов е в нас, Божественото слово е в нас, Божественият живот е в нас. И издишваме и казваме: Господи, благодарим Ти, слава Тебе. Хайде сега, аз ще го направя без да говоря. Да опитаме. Може и да броим. Може и да не са равни интервалите на задържане, вдишване, издишване. Може да има някаква разлика, така че да избегнем броенето, но общо взето е хубаво да са равни. На мене всичко ми стана синьо в момента. Всичко стана светло синьо. При тебе как е? Насити се с въздух, наистина. Все едно очите ми прогледнаха и видях много интересно. За първи път виждам толкова синьо, така наситено. Така че това е едната практика, която е просто прекрасна. Толкова е простичка, а толкова е велика. Наистина, 3 пъти на ден човек да го прави това, ще се ползва от наистина истинските блага на въздуха. И другото нещо е да кажем молитвата Отче наш. Това е също по препоръка на учителя, упражнение, което той дава. Господнята молитва Отче наш, дишайки. Каква е идеята? Вдишваме, задържаме и при издишването казваме фраза. Това, между другото, нормално човек го прави без да го съзнава. Но сега ще го направим съзнателно, наблюдавайки. Ето така, вдишваме, задържаме и когато издишваме, казваме първата фраза. Отче наш, който си на небесата. Да се свети името Ти. Да дойде царството Ти. Да бъде волята Ти. Както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщ ни даж нам днес. И оставли нам дългих наших. И ако же не оставляем дължникам нашим. И не веди нас в изкушение. Но избави нас от лукаваго. Понеже Твои са царството и силата и славата. На Отца и Сина и Святаго Духа. И нине, и присно, и во веки веков. Амин. Забелязахте ли, че колкото повече въздух си взел, толкова по-дълга фраза можеш да кажеш? Но докато човек свикне с това, може по-кратки фразички, нали? Реално това е потокът на говорене. Реално то така си върви естествено. Въпросът е, че ето как една молитва може да се съчетае с дихателна практика и с наистина усвояване най-важното на великите блага, които ни носи въздуха. Тук има няколко магически практики с въздух, които ще
също ще ви кажа, те са кратички. Едно от нещата, ако искаме да се освободим от нещо, аз вече разказах как аурата ми и не знам какво се прочисти в мене, може би озона е подействал, който съм дишал в планината и е убил тия микроби, които са били причина за хремата ми тогава. Но вятъра има наистина много силно изчистващо действие и ако искаме да се освободим от нещо, можем да напишем на листче, че да кажем, искам да се освободя от всичко, което пречи да съм еди какво си. Качваме се на сградата, сега може и от балкона, ама по-добре да не замърсяваме, нали? Да хвърляме разни хартийки. Най-добре е да се отиде сред природата, на някой връх и ако има вятър, там, хубаво е да има вятър, да хвърлим листчето на вятъра и да кажем, Господи, освободи ни от всичко, което пречеше за това мое желание. А между другото, тия магични практики, паленето на свещи също е нещо, което, нали, много хора иронизират тия ритуали, но това, когато се прави съзнателно и когато човек, който ги прави, има съответната сила, това е доста голямо. Ефектът от тях е доста голям. Може да бъде доста голям. Наскоро на една приятел, когато не може да си продаде колата, и казах просто да запали една свежа в колата си, нали? Да каже молитви и така нататък. Защото огъня винаги пречиства, нали? Паленето на свеж, понеже тук въздейства и въздуха, също. И въздуха влияе за пречистване, когато палим свещи. Така че, когато пък духаме свещ, ето на рождените дни, както духаме тортите, това свещите на тортата, също, не е случайно, тогава се казва, намисли си едно желание и си го кажи. Случайно ли е? Останало е в паметта на народа от някога си. Същото, като духаме глухарче или като дойде калинка, калинке, малинке и тя полита на някъде. Всички тия неща, укъдяването с тамян, с билки, също свирането на духов инструмент е нещо, което може да задвижи специфични духовни процеси, свързани с въздуха. И така, тия неща могат да се използват. Има и много други, разбира се, просто ги така споменавам като нещо практично. Което всеки човек може да приложи и в живота си. Аз си спомням и за тибетските знаменца, как написват мантри, молитви. И ако искаш, просто го слагаш на вятъра, да го вее един вид, да го разпространява. Може би това е също част. Да, знамената са много голяма сила. Как са направени с гербовете, с всичко и вятъра ги духа някъде там високо. Има много неща, които хората използват без да си дават сметка наистина каква сила задвижват с, да кажем, издигането на едно знаме, на пилона, нагоре и така. Аз мисля, че в това интервю ти разказа изключително много неща, за мен лично безкрайно интересни, за силата на въздуха. Затова съзнателно да използваме и да благодарим на тази наистина велика стихия, въздуха. Да. Надявам се аз да беше полезно. Можем да си пожелаем въздуха наистина да стане жизнено дихание, да бъде нещо, което навсякъде ни подкрепя, защото това е така. Въпросът е ние да се научим да се ползваме наистина от благата му и да сме достойни за това. И безкрайна благодарност на теб, на вселюбящия ни Бог за това, че ни е дал това велико благо, което ежесекундно се ползваме, и на стихията на въздуха, която е с нас и ни подкрепя, и за живота, благодарност за живота и за всичко, за всичко. Благодаря, приятели, че бяхме заедно. Благодаря ти, Силви. Наистина даде ни възможност да бъдем заедно с теб днес и да те видим. И може би да напомня накрая, че през месец март имаме пък невероятната възможност да се видим на живо. Така че всеки, който има желание, все още има възможност да се запише за обучението Божествено лечение, където със сигурност ще продължиш тази безкрайно интересна тема за елементите. Разбира се, и тази тема и много други теми. Просто за мен знанието е една велика скъпоценност и съм щастлива, че имам възможност да споделям нещата, до които достигам чрез връзката ми, опита ми, всичко. И
Мисля, че живеем в много благодатно време. Имаме възможност да споделяме по хиляди начини всичко, до което сме достигнали, така че се радвам, че ще имаме тази споделеност през месец март заедно.